Здравейте отново и след рекламите. Вие сте с Култ. Нашите трима гости в клуба на 50-те вече са тук. Благодаря, че са тук. Катя Близнакова, Искрен Пецов и Деяна Делчев, който от години му казват и кебаната. Да. Надявам се. Само да уточним, че аз още те са жив портрет на моите старини. Аз съм много млада. А тя стана на 55, не ти ги крие. Но там вървя, така че ме поканите и до година и по-до година пак да честваме. Трябваше първо да започнем с това дали имате чувство за хумор. Стана ясно, че да, имате. Да. Той ред на мисли, чакаме Брад Пит и Мишел Обама да се включат до края на интервюто, защото и те са. А имаше още известен артист, който стана на 50 преди няколко дни. Започваме с коментар на нещо от Фейсбука на Катя. Тя казва, тя беше поставена скоро. Учените са установили, че за да е щастлив човек на ден се нуждае от 8 целувки, 7 минути, любовни прегръдки, 3 чаши кафе, 2 шоколада, 1 Rolls Royce и 748 000 долара. Така ли е? Това аз нищо не запомня. Ами защото ти си малък си глупа. Последно се помни много хубаво. Нали? Да. 748 хиляди. Да, това се помни много добре. Да. Пожелавам го на всеки. Много готино това. Ама голяма любовчинка за тима. Да. Але... Коментирай ми статуса. В смисъл, че обича добрите? Това, че между другото, аз нарочно го карам да го коментира, защото той не го запомни. Да, нали съм глупа. То обикновено тяло ме тук, духом някъде витая така от... Аз съм много духовен, ти знаеш. Между другото, с него се познахме, когато аз бях в детската градина, той дойде да ни пее. Не, да, така е, да, дойде да ни пее. Там детската градина така. 91-а година на абитуренска ти баба в Стара Загора, тогава се познах с нея. Тогава баща ми беше командировка. Баща ти е бил командировка. В да, и аз съм от детската градина, поне нямаше кой да ме гледа. Майтапи са, естествено. Аз казах къде сме се запознали. Ама аз нямам чувство за хумор. Кажете ми като са майтапите, за да знам къде да се сме. 91-а година на абитуренски балове в Стара Загора. Тогава пеех Обич за обич, ти се влюби в мен тогава, спомня си. Аз пък ти тогава имитираше Лили Иванова и не знам кой си още. Да, е, благодаря ти. А искам ти с тях от кога се познаваш? 88-а нека конкурси за... Младежкия конкурс за забавна песен. С него той беше просто пълник. Аз вече имах първи две песни обич за обич. Да, аз почвам 88-а. Аз като по-млада си им спомня с него. Аз съм била в детската градина. Да, тогава аз като по-млада пък спомня, че той пеше за Бетина Жотева една песен. Бетина, да, Бетина Реге. Бетина, едно горчиво. А имаш някакви много. Толкова красива като тебе, не толкова красива. Тогава се вършвах, значи аз гимназия всъщност, да. Първите ти песни бяха на Хайгашота Гасян, с който аз печелих Златния Орфей. А най-първата на Бенцион Елиезер, кой не е, но нали това, това не си го спомням, знам, че имаше хубави песни на Хайгов на самото начало. Да. Разбрахме как сте започнали кариерата си, обаче така или иначе три песни станаха ваши визитки. В случая на Катя, това е, разбира се, Лиляно Моме, Искрен при тебе е Кайман. Сега ще видим Лиляно Моме. Според тебе, Деяне, при тебе и кебаната ли или обич за обич? Не, аз имам вече доста повече визитки. И Съчки събирам, и Дъртака, и кебаната, и това, и обич за обич, и като лъвовите, аз имам много песни. Ето, това е нашата монтажист. Ади много се постара. Защо няма клип тази песен? Ами, ти кажа честно, защото през годините, когато стана хит, я нарочиха за чалга и не я пуска нито по национално радио, нито по телевизия, коса чалгата е такава, алилуя да има, нали? И затова някак си много несериозно се отнасяха към тази песен. Не според мен, защото тя няма пари. Много е бедна за това. Не. На един или след път я снима националната телевизия, то в момент, когато имаше режим на ток и така го нагласиха, че аз да не изляза в ефир. Историята на тази песен, че просто я харесах аз на едно място. Всички ми казаха, ти си да запиш, аз като и над Кози Рок. Си да. Казах, аз па ще я направя и тя взе, че стана хит. Наистина, когато нещо е целното отгоре, просто става. При теб как стана с Кайман? Тя идва от една поговорка кубинска, която аз съм, понеже брат ми е покойният ми брат, но той беше жене за, Бог го прости, за перуанка. И оттам имаше много латиноамериканци вкъщи и бях чувал една поговорка, която се казва Кайман, но коме Кайман. Не е да е Кайман. Не е да е Кайман. И тя е като нашата гарвана коне Ваня. Не съм живял, в Испания. Също. И припеваха нещо като припевче и тогава някакви спомени имам. Това е било 80-те, началото на 80-те, даже 70-те години. Обаче сега, толкова години по-късно, има нов прочит на пресентат. Ерика има... Царова в нейната рубрика. А, на... не, това е най-новия прочит, да, който е пънк-рок вариант. Да. Но 16 години по-късно тя сте да. Нека да го говорим. Не съм Кайман, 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 не гони Кайман. Не знам, не знам. Не знам дали съм бил там. Кайман, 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 не гони Кайман. Не знам, не знам, не знам. Обаче, Диан, много ти хареса. Много, да. Повече ми хареса в този аранжимент, да. Аз мога си го пея вече по участие, така фигурим с някакви гривни. Яко обици. Какво ти каза Митко Кърнев? Митко Кърнев се обзалага в студиото, като го чува там преди това записал парче след от мене. Вика, това аз обзалагам се на неискър. Там дал някакви пари, нали?
промениш си имиджа, това ми харесва. Супер, да. Страхотно. Не знам дали ще е трайно, обаче е готово. Беше ли предизвикателство? Трудно ли ти беше? Ами не, защото аз, ние когато направихме Латино партизани молите се, 96-та, първите ни клубни участия, понеже още не се знаеше какво се случва по клубовете и се налагаше да свирим хеви метал и такива неща. И при нас аз съм пял джъмп на Ван Хален. Виж, стига бе. Моля ли се представиш? Не. Така че... Не. И защото не беше трудно, даже те, които бяха свидетели, когато аз го записах за 15 минути, просто който си може, си може. И... Всичко. Няма ли пазар сега за подобен... Аз не съм тръгнал да влизам в тази... Такъв пазар има в момента. То наистина не е. Може би в момента има, за хип-хопа има пазар. И за чалгата. И за чалгата, да. Стига де! Е, така. Е не мисля, че чак толкова има пазар. Особено за групарска музика, групите миличките, това число и аз, моята група, изнемогат страшно много. Така. Е, разбира се, има място за клубни изяви, съберат си 50-60 фенове. Е, нали? И си правят нещо. Не, то също е готино, обаче не могат да храни. Добре, тогава музиканти от какво изкарват пари? Питаш ли ги? Те всички свират по... Примерно моята група свират всеки в 3-4-5 басистни свири, сигурно в 10 група. Ние за вас сме си говорили, че сте едно такова поколение, което хванахте социализма, обаче не можахте там системата да ви завърти достатъчно. Хванахте някакви тук наченки на някакви индустрии. Точно това е, че аз когато точно почнах, веднага промените дойдоха, съответно карах и такси 6 месеца, нали? Такива неща, след това заместих Батко Видян в Ансамбъл Строителни войски. Той пък замести Орлин Горан. За Италия, аз заместих Орлин Горан преди това. И така, и в тия години мутренските беше страшно. Спомняте ли си, че Рол в най-годините на тяхната слава отишъл да стане водопроводчик в Америка? И това не го казвам като клюк, а ние сме правили в пробегените с него. Ама не само, ми група Europe, който изпяха този хит, те са тираджи и всички няма авторски права, са отишли по дяволите, нищо не ли получават. Те са абсолютно неизвестни в момента. Да. Историята е страхотна за Европа. Ами добре, ти само си представи в големия бум, примерно 98, 9, 2000, 1, 2, 3, колко групи имаше и то с популярни, известни авторски парчета по нашите телевизии, радиостанции. А сега колко има? Останали са няколко, които са на стара слава от най-старите групи. Штурци, ФСБ, Сигнал и БТР. А от новите групи, колко има които групи? Говоря за групи. О, не, години ние бяхме добре. Да. Ако не си някъде на някакво телевизионно предаване, примерно, Кага, нещо там, ако се намърдаш групата, нещо Пиф, Алабал, те бяха по някакви такова Дани Милев, Алабал. Да, да. Нали, ако да не си там, на ефира те виждат такова, колко групи са изкарали парче, хит, да си ги въртяли по телевизията. По телевизията въртат освен хип-хопа. Големият проблем на българските медии, че не върти българска музика или върти само избрани неща. Аз затова бях нападнат, когато Бог да е прости почина Анна Мария Тонкова и казах, че там се пускаха само няколко души. Тя си имаше някакви протежета, нали, не искам да говоря повече за това, но така си продължава и сега. Българските медии са длъжници на българската музика, затова няма да имаме големи звезди, защото не се популяризира. Абсолютно си съгласен. Да. Имам един приятел, който белгиец, той е черен, снимахме един-два клипа. И когато и в България, вика, аз не знам ви как работите, вика, аз не чувам нито една българска песен никъде. Няма и да чуеш. Нали, в колата, той да на море, тук на почивка. Е, добре, вие какво работите? Какво работим? Чудо... Същото работим, само че сме... Добре, че сме си изградили имена. Продуцентът ми казва в слушалката какво значи оцеляват, така ли? Оцеляваме. Да? Добре, че сме си изградили имена, че още ни канят хората, независимо от това, че медиите умишлено понякога не ни дават. Защото просто някой, да речем, не съм му симпатична аз лично или той, или той. Продължава. Обаче, когато народът те поиска, майната им на медиите, аз не мога да се оплача. Шубаджанащината продължава в много медии, за съжаление. И само някои имена са предпочитани, да речем, по-младите в момента. Обаче и те не са застраховани, защото не се знае какво ще стане. Знаеш колко е смешно, когато някой известен, това, че известен. Идва един певец, идва при тебе, при трети, при пети. Всички медии го дават. Обаче, накрая, той седи вкъщи на Нова година, ние работим, дето никой не са ни поканили. Да, да, е, това е най-смешно и той казва, аз съм звезда. Е, какво е звезда? Си ти си звезда в очите на Петя Дикова, чак, на другата чак, другия, вълнеща и така. Другия, не, така, така е думата. Да, така е думата. Другия голям проблем е, че колкото е без това, нали, тя българска музика сигурно е 5-6-7% в ефира, колкото е малък процент, за разлика от всички други държави, където са 50, 60, 70, местната музика, реалитетът ти
форматите още повече удрят. Ние сме малка всичко, държава, защото, за съжаление, за това иначе. Тия малки проценти, които са, да, като влязат и реалите и звездите, които са, те са... Бе, дайте да не се оплакваме толкова. Те са за набързо, обаче пълнат ефир. Примерно свършва реалите, което е продължило 2 месеца или 3 месеца, достатъчно награто. И тия същите звезди, които са излезли, те ще бъдат звезди 3-4. Обаче тук има малко момента, кое е първо, яйцето или кокошката. Тоест ние не знаем дали зрителя не иска да ги гледа тези хора, докато... Ама зрителя иска, да. Това е или факт. Ние, телевизията не трябва да възпитава, или ние трябва да се, но обаче, трябва да водим от интереса на зрителя.